стая да трябва да е. Кой прави снимки? Махните с цигари от тази. Сега сте с цигари. Аз снимам. Да не съм на снимката. Аз записвам видео. Кажете нещо, хайде. Добро утро. Гладни сме. Леле е приготвила разкошни медички. Аз опитах една, защото не можем да ви предоставим нещо, което не е опитано и дегустирано. И мога да гарантирам за качеството уникално. Добре. Така че слагаме масата и на закуска. Искаме манджа. Виж земеделеца там, земеделеца. Земеделеца, дето копае, не копае.